И какво са, хора? Аз съм Бобката Лайте и както сте видяли от нещо заглавие, днес ще тествам чисто новият бролер Бери на абсолютно всички карти. За още такива готини видеа не забравяйте да се абонирате за този канал, да оставите един палец нагоре и да я строите тази камбанка за всяко мое ново видео. А сега, без да се бавим, директно да започваме. Добре, за сега това е първата игра. Виждаме още един като нас, Бери. Окей, нека го тестваме. Взимаме го. Значи топката. Да. Искам аз да вкарам. Yes, бе! Хайде, го! Айде сега пак. Оп. Така, yes. Браво, пак искам аз. Пак аз ще вкарам. Не, няма ти пасна. Защото аз ще вкарам. Айде, бе, брат! Сега започваме с Solo Showdown. Трябва да направим абсолютно на всички модове победи. Ако не направим, трябва да повторим и да спечелим. За да продължим към следващите модове. Добре, искам да оцеля бито. Оцелих я, убих я. Направо нищо. Добре, за сега върви доста добре, защото играем с ботове. Така. Добре. Що ги събирам, че ако ще искам да се бия. Ще проверя на бързичко. Оп. Добре. Тук. Няма какво да проверявам. Къде са хората? Ето ги. Да. Така. Окей. Къде отида, бе? Явно трябва да подцепнем малко. Така. Так. Много бяга този. Трябва да го догоним, за да го убием. Добре, той ще си умре. Пауъра не съм го тествал, трябва да го тествам. Само като намерим последния. Ок. Какъв е то супер? Супер! Сега също играем Brawl Ball, но обаче 3 в 3. Нека да почваме. Така. Перфектно. И пак трябва да вкарам гол. Аз умрях. Толкова съм слаб, че нямам думи. И вкарахме битрел. Да, вкарахме. Ще се израдвам, ако аз вкарам. Не, моля ти се, дай ми топката. Добре, сега ще играем Gem Grab. Вече почва да пуска горе-долу стабилни играчи. Нека видим. Така. Так. Окей. Трябва да го убием този тик и ще загубим. Gem Grab ми е един от най-омразните. Не, провалих се! Но пак умря. Пенито е малко тъпичка, но както и да е. Не, внимавайте за влака. Окей, найс. Так. Добре, перфектно. Трябва да взема... Естествено, трябва да ми го стилнат. Трябва да взема тук да се хилна малко. Остави да взема един джем, бе. Добре, бе, искам да оцеля с пауъра някой. Супер, искам да оцеля някой. Искам някой да умре. Не, внимай с влака. Добре, умря, супер. Защо се радвам? Абсолютно никаква идея нямам. Трябва да доведем играта или ще умрем. Колко забавно умряхме. И пак умряхме. Виж колко е яко да умираш.
То пак ми зади вид. Айде умри, yes. Сега ти ще умреш и аз ще избягам. Добре. Този бролер има потенциал, наистина. Само ако аз не съм тъп. Майко, колко съм тъп. Не, аз съм много тъп. Аз съм твърде тъп, за да игра с този. Майте, наистина са малко тъпички. Знаеш какво, вече ми се печели, омръзна ми. Бам! Като за последно и убихме Гром. Окей, тук сега ще играем дуели, но няма как обаче да пусна с едни и същи бролери да играя. Заради това ще се пробвам да не умирам. Да спечеля. Окей. Давай. Малко ми е трудно това. Отис. Или той просто е слабичък. Или аз съм слаб. Хилнах се. Така. Добре, дете. Вече няма какво да се притеснявам и играем срещу Тик. Заради това трябва да го ръшнем най-скоро бързо. Опа, малко се изсилвам. Да, фак, брат, защо Тик е толкова опнат? Или аз просто съм слаб. Моля се, остави ме на мира. Остави ме на мира. Моля се, умри. Умри! Yes! Нямаше интернет. Айде. Маля, дрифено. Аз съм най-добрия. Аз съм Монграл, кочин Brawl Stars. Не, чакай, внимай, аз съм... Так. Добре, так. Добре, защо не се получава? Так. Ще умра след малко. Разгеля. Добре, сега ще играем Hot Zone, когато тази карта много не ми харесва. Още не съм го дигнал, да кажем 100 купи тоя и вече ми дава Legendary ранг плеери. Това не е нормално. Но както и да е. Пак може да победим, аз ще седа в този кръг, че ще ни поведат. И трябва да си паза самото това, където събира тия точки, където така и аз да се паза самия, за като го запълнвам. И като цяло да се пазим всички. Добре. Както виждам, първо ще запълним този кръг от... И веднага ръшкам просто, когато... Окей, айде още малко. И е готов. Сега бързо отивам на другия. Добре, найс. Така. Аз съм the best. Ела. Бам! Аз съм най-добрия. Трябва внимаваме от тая. Не, аз съм дед. Добре, бихме. И сега още последен. Или не съм сигурен. Добре, няма да влизам в красите. Добре, явно ще има бой между мен и това кой е? Само не ли ми се привиде, че там имаше човек? Окей. Убихме го. Между другото, Бери е доста OP. Между другото, даже и супер OP, самия си той е OP, сега ще убием Джин, така... Да, убихме го, но сме добри, най-добрите даже. Окей, the best. И добре хора, надявам се да ви е харесал този клип. Ако е така, не забравяйте да оставите един палец нагоре, да се абонирате за този канал и да прасите тази капанка. Аз бях Бобката Лайте и до скоро от мен.